Sugar. Ето котенца. 3. Сладко. Домайно. Сладко котенче. То готино. Това ли как ма коте? Дай 5 на камерата. Гери, твоето иска се да даде. Гери, твоето иска се да даде, дай 5 на камерата ми. Да иска да го снима. Раго, дай пара котите. Абе, минавай! То сладко. Толкова ли е тъпо? Страх и го, що нали му се караме, ма не даме. Е, това най-хубаво яде. Томчо. Покажи го да. 4 са котенцата вече. Благодаря на Томчо. Иначе беха колко? 4. Да, 4. Я се на същото, нали, Гери? И къде е то? Мъртво. Да говори така по... Малко ще да не пустиш снимка как... Ево, внимавай за тебе! Ей, път бе! Ей! Мрази камери! Без коментар. Ставай! Котото е без коментар. Мрази журналисти. Тук се търкуна. Ох бе! Виж утре камерата. Не ви удари камерата, бе! Ти нали переш тук? Те са рака! Годи! Ама виж как му се изтъни главичка. Ох, тия хартии, като ги разструва, човек не мога мина. Ама виж така Дай да Поли ти харесва е така, виж друг кожичка да па. Леле, виж, така е! Чакай, моля те, да. Друг кожичка. Мамо! Боли ли го друг кожичка? Не. Виж какво е корема. Виж малък е. Какво му е станало на крачето на котето? Котето не мога ходи. Кой му е смазал крачето? Как му е смазано крачето? Не е смазано му е крачето, му е щупено. Кой му щупи, кой стъпи на него е сега? Не съм аз. Не съм аз. Ще умара ли? Не знам. Те гледай колко силно... Гледай. Щупано, бе. Щупено е ми. Кой стъпи на него, бе, ти къде беше? Теб нямаше ли тук? Тук съм малите. То сера сега. Гледай. Крачето му. Не ви! Сега сте равно след малко. Мамо, вие ли стъпихте на него? Не съм аз стъпил. А кой е? Тук никой не... Тук седехте. Тук какво се... И той оди и сере, гледай са. Тук ти се... Обре му се кръпта, не получи. Ох, моли се търкава. Не влизай този път. Не влизай, че не мога да измъкнем, Лили. Не може да ходи по теб. Умре. Гери, не знам, моля ти се. Малко, не го да е. Но то си насяло краката. Не знам какво, мамо, е сега. Тук бяхте един до друг, аз откъде да знам какво е станало. Е, тук той беше между ваза и вие не какво правите? Гледам го само. Само го гледахте. И какво му гледахте толкова? Мамо, колко пъти казах да внимавате? Те са мънинки, не могат бе, мамо, бе. Нема да си играете изобщо с котетата. Това не е играчка. Докато пораснат, не е играчка. Той е тук на такъв ветеринар.
Пази се, че е мръсен. Не става нищо. Ще се прави така крака това коте, бе, да е. То може да на кръчето. Ви се казва да внимавате. Те са много малки, много малки. Не помня да съм го разтъпал. Не помните ми, може пък Сигурно паднало от някъде. може самичко да си е паднало. И да се убило или нека да се заклещило. И да се драпало. Ма то беше до сега. Абе до сега беше тука, бе, къде се драпало? Ете, тука беше тама и дойде при вас, бе. Ево последен. Ама! Съси го на доктор Томчо от ветеринара. Чакай ми уче се лайна. Те го качваш тука. Къде като тук при лайната, бе. Ау, боли го. Ау! Боли го, мамо, боли го кръчето. Той аз ли го болит? Не знам, те сега го видях, че се почава да се влачи. Значи на вас човек, мамо, да не разчита грам. Не му си го с кремче. Какво кремче, какво нищо не става? Цикам се. Това са глупости. Ще да му направя малко масаж. Може да Като сте... го пипам, то го боли. Сигурно, къде се опита да скочи, ти си го Абе, хвана. моля ти се, къде се опита, то си одеше. Мамо, те колко скачат в вилови? Ще си скачат, не знаеш, щом си скачат. Трябва слава кашона да се не мъчи. Да ходи. И че то се мъчи да ходи. Колкото. Да не се оправи да не. Трудно се гледа всичко. И котки, и попитат. И животни да са. Я не съм взимам опаската на майки. Не съм, не съм. Не, мамо, той така се разбира. Не, мамо. Пускайте ги навсекъде, кой знае къде се завръл и се драпал. Ма немайте тука, беше и дойде тука. Вие по-добре в кашона. Беше в кашона, после на кое слезнахте. Не, готова са баба. Това много леко. Аз ще го сложа в кашона. Не псира. Това па самие. Тя не престива. Не, това манинкото самие и то. Не манинкото. Някой ще дойде с бебе. Не съм казан да сте пала никъде. Позадно беше зад него крака. Да е разлеко на вехните. Да го му давай да ходи. Ще го сложа в кашона. Този ми като е влеко на вехното, то не може. Това е коте, то не може да се оправи кръчето. И не може да се оправиш. Повече може да... Може да му мине, нали? Той е голям коте. Би трябвало да му мине. За един месец. Ама вие сте го чули да ми учка. Той ако нещо на някого настъпил, той да изме учкал силно. Сигурно, не знам. Ако го настъпил, той не знаеш как ми учка. Сигурно от отдавна се ходи така, но сме видели. Ей, сега го видяхме. Че не мога ходи, че сега. Защото преди така и преди спадаше. Явно е било и преди стъпено качето. Ето, гледай го, майко, стъпи, защото чухте някое коте, много давна чухте, Но не отдавна, мама. че е мялко. Знаеш го,